Напрежението в Близкия изток продължава да се покачва. В Багдад хиляди скандираха смърт на Америка на траурната процесия за убития ирански генерал Касем Сюлеймани. Световните лидери реагираха с тревога, след като генералът беше убит при удар от Съединените щати в Багдад, а много правителства апелираха към сдържаност, пише вестник The Times of Israel, цитиран от агенция Focus. Атаката е високо оценена от републиканците на американския президент Доналд Тръмп и близкия съюзник Израел, но на други места имаше остри предупреждения, че може да разпали регионално напрежение. Съобщава се, че от Обединеното кралство са раздразнени и че не са били предупредени от Съединените щати преди самолетния удар. Съобщава се, че премиерът Борис Джонсън не е предупреден, въпреки че има стотици британски войници разположени в региона. Британците са били изненадани и разгневени от удара, съобщава вестник The Telegraph. Има около 500 военнослужащи от Обединеното кралство, разположени на 40 мили от мястото, където се е случил въздушният удар в района на Таджи. Лидерът на лейбористката партия Джереми Корбин определи тези действия като изключително сериозна и опасна ескалация. Русия определи убийството като изпълнено с сериозни последствия. Тези действия могат сериозно да влошат ситуацията в региона, заяви руският президент Владимир Путин в телефонен разговор с френския си колега Емануел Макрон. Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш предупреди за необходимостта да се избягва война в Персийския залив. Това е момент, в който лидерите трябва да проявят максимална сдържаност. Светът не може да си позволи поредната война в Персийския залив, заяви говорител на Гутериш. Германският министър на външните работи Хайко Маас потвърди думите на Гутериш, казвайки, необходимо е да се предотврати по-нататъчна ескалация, което ще подпали целия регион. Сегашният цикъл на насилие в Ирак трябва да бъде спрян, преди да излезе извън контрол, заяви върховният представител на Европейския съюз за политиката на сигурност и външните работи Жозеп Борел. Европейският съюз призова всички участващи страни и онези партньори, които могат да окажат влияние, да проявят максимална сдържаност и да проявят отговорност в този решаващ момент. Италия също предупреди, че засиленото напрежение рискува да бъде арена за тероризъм и насилствен екстремизъм. Лидерът на италианската десница Матео Салвини похвали Тръмп, че е елиминирал един от най-опасните и безжални мъже в света – исламски терорист, враг на Запада, на Израел, на правата и на свободите. От Министерството на външните работи на Турция заявиха, че е очевидно, че операцията, проведена от Съединените щати, ще увеличи несигурността и нестабилността. Турция винаги била против всяка чужда намеса в региона, убийства и сектантски конфликти.